За 21-я път Варненския свободен университет е домакин на международната конференция «Приложна психология. Възможности и перспективи». Тази конференция е посветена на съвременните изследвания в психологичното познание, среща с приятели от различни академични структури, приятели от бизнеса, приятели от студентската и академичната общност на страната и чужбина. Тази година конференцията е посветена на съвременните аспекти, които засягат постковидния синдром. Всичко това, което се случва в следпандемичния период и перспективите, които имаме да се върнем към един нов начин на живот. Гост на нашата конференция е председателя на Българското дружество на психология, професор доктор на психологични науки Сава Джонев, за който след малко той сам ще има възможност да разкаже какви са новите перспективи, какви са съвременните възможности на учещите, на студентите по психология да придобият европейския сертификат за правоспособност. Само в този контекст искам да кажа, че дипломите, които издава Варненския свободен университет и особено в направленията, които са свързани с международната активност, имат така нареченото европейско дипломно приложение и нашите възпитаници спокойно могат да работят в страните от Европейския съюз. А сега, с тази възможност, която дружеството ни подава ръка и ние искаме заедно да го направим, може би ще има възможност да получат и това прословуто Европси, което да им даде и квалификационната рамка.